Ти готов ли си? Как продължаваме с помощник треньор на Локомотив Пловдив Петър Пашев. Ще чуете коментар му за мача. И след това ще задавате въпроси. Господин Пашев, заповядайте. Заслужена победа за нашия отбор. И първо искам да поздравя момчетата за мъжеството и за характера, който проявиха, за силите, които намериха да изиграем този жизнено важен матч за нас. Заслужена победа. С играта си показахме, че заслужаваме мястото си в А-група, побеждавайки конкурентите като Марик и Хасково. Да, доста изстрадана, доста трудна ситуация, но в крайна сметка можем така да отдъхнем с облекчение, че отбора остава в А-група. Благодаря ви. По-лесно ли ще бъде оставащите три мача, с по-друг начин ли ще играете срещите? Може би ще бъдем по-спокойни. Аз си казах преди малко, че ще доиграем първенството с уважение към оставащите срещи, така че мисля, че ще бъдем по-освободени и може би ще покажем така по-добра игра. Други въпроси, колеги? А сега на къде? Сега ще видим на къде. Като свърши първенството, ще доиграем първенството. Доколкото знам, ръководителите се събират на 14-ти. Ще решим. Нека да завършим първенството и тогава. Хвали, Дерби. Разговаряхте ли, имахте ли разговори тренерското ръководство с новите ръководители? След 14-ти ще се случат тези неща. Добре. Благодаря ви.